Първо да започнем с честита победа. Защото като гледам изказванията на нашите опоненти, всичките искат да омаловажат безспорния успех, който всички вие постигнахте. За съжаление, колегите от патриотите, Патриотичния фронт се разединиха, иначе сега щяха със сигурност да са в парламент. Ние с чест и гордост можем да кажем, че сме си изпълнили абсолютно всички ангажименти, обещания, които сме поемали през тази година. Затова ние с нашия опит, експертиза и, повтарям, с 10% пред следващия убедителна победа, сме длъжни заради нашите избиратели да предложиме вариант за управление. Виждам огромна безотговорност в другите политически партии. И дори някой стига до там, че след като похарчихме 150-60 милиона и завчера, дето се вика, свършиха изборите, изпитват неудовлетвореност, желание за още нови избори. Ние с удоволствие ще се явим и на такива. Но да допуснем какъв е ефекта от това. Ефектът е, че освен парите, които се загубят, времето, което се загуби, в момента Европа работи по плановете за възстановяване след пандемията. Пандемията не е отшумяла. А и ние като парламентарна република ни трябва да работиш в парламент. Да приемеме тези, които казват предсрочни избори. Нови избори. Резултатите, дори да се им служете с повече проценти, повече или по-малко, не е сигурно как ще се развият нещата. Защото хората тогава, особено бизнеса, особено работещите хора, които в огромната си част гласуваха за нас, ще видят тяхната безотговорност и страх. Защото е много удобно, лесно да критикуваш и да намираш кусури. Ето сега анти-ГЕРБ, анти-СДС, антипатриотичен фронт, политически партии имат прекрасна възможност в парламента с много стабилно мнозинство. Те не им трябват нови избори. Те имат в момента предостатъчно да направят 200 гласа. Ако не го направят, това означава, че те искат да хвърлят държавата в хаос, искат да показват, че не са способни да управляват. И това ще, мили колеги, наши опоненти, ще ви се върне в обратен знак на изборите. Защото хората, които са казали, искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят, в момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете го. Ние като политически субекти, хората, които управлявахме 4 години, дадохме възможно най-добър резултат. Пета поредна парламентарна победа на парламентарни избори. И 14-та общо. И заради тези, понеже са много гласовити, не можем да се зарадваме, нали, че сме ги победили. Не с един, не с два, с 10%. Тяхната игра най-вероятно ще бъде да предизвикат още хаос. В деца вика, ние носехме отговорност до изборите. А тук нататъка, с над половин милион избиратели, колегата, политик Слави Трифонов, трябва да издаде си поема отговорност. Дали е първи или втори случай, няма никакво значение. Ние ще предложиме, те няма да го изберат и ще дойде той наред. Затова най-колегиално го моля да почнат да си правят състава на правителството, мнозинството, кой ще е председател на парламента, на комисиите, министри, замминистри, областни управители. Това е много тежка, сложна задача. И изисква определено време. Така че
да не дезертират, да не се оправдават, че не им достигат гласове, нещо повече. Ако толкова им е нужно за нещо, съм готов да имам 10 дежурни депутати, които да ги подкрепят. За мен е важно да има стабилно управление в държавата. Аз си обичам държавата. Искам бизнесът да се чувства спокоен. А той може да е такъв само когато има парламент, правителство, които работят. Това искаме ние. Аз ясно съм казал, скарвам си мандата, партията се представи прекрасно след толкова години управление. Ние отново сме първа политическа сила. Партиите, които бяха в опозиция, не само, че не дигнаха, те се сринаха. Това направих. ГЕРБ, когато се яви на избори, получи 1 600 000. Слави, когато се яви, получи 500 и нещо. Хиляди гласоподаватели. Така че, аз ви благодаря за работата, за всичко, което сте направили. И тук вече ще заключа със следното. Ако толкова им се вижда тежка политическата обстановка, защото аз се наслушах анализатори, които обясняват какво мисля аз или вие, или какво би могло да стане. Ако толкова няма решение, новите избори не са решение. Въобще не е страх. Партията е в прекрасна форма. Ето ви решение. Нали всички говорихте за Велико народно събрание, мажоритарни избори. Събира се това събрание сега. Гласуваме свикване на Велико народно събрание. Нека президента Радев неговия проект за конституция, не нашия, неговия проект да внесе това събрание да го реши. Свикваме Велико народно събрание, решаваме всички проблеми, защото там половината са мажоритарни гласове и почваме на чисто. Ето това са варианти, които политиците би трябвало да разгледат. А не да се чудат как и къде. Да, много е лесно и хубаво да протестираш. Но някой трябва да работи. Сега е техния ред. Повтарям, ние заради нашите избиратели сме длъжни, това, че са ни поставили на първо място, да предложиме вариант. От заявките, които чувам, надали ще стане. Но след това те да се съберат и си направят правителство. И тогава хората ще поставят на везната. Само след няколко месеца. ГЕРБ, Борисов, вие, ние, само след няколко месеца. Това сме го гледали при Орешарски, ще го гледаме по-лош вариант. Нека съм лош пророк, нека обратното. Може път да се стегнат и да направят нещо добро. Пожелаваме успех. За мен е важно България да има стабилно управление. В чия ръце народа определя. На нас ни определя първа политическа сила. И ако погледнем отзад напред, ГЕРБ е най-малко нехаресваната партия. 70 и няколко процента не я харесват. Но пък Майя Манолова 96% не я харесват. Христо Иванов 90% не го харесват. Е, можеш ли с 96% нехаресвани, не гласували за теб, да кажеш, аз съм омбусман? Не, те казват, айде управлявай сега, за да видим, щом не харесвате ГЕРБ, СДС и Патриотичния фронт, управлявайте, за да видите как е, лесно ли е. И като не искат да направим Велико народно събрание, ГЕРБ може да изчезне тогава. Айде да го направим, да видим. Нали искахте всички Велико народно събрание? Мажоритарен вод, айде! Ето това е прекрасен повод. Вместо да се карат кой да е председател на парламента, влизаме, приеме на Румен Радев конституцията за промяна на конституцията, проекта и отиваме на избори за Велико народно събрание. Тогава има смисъл да се правят избори. Иначе, ето, все едно са минали и предсрочните избори. ГЕРБ го махаме от общия резултат, пак трябва да направят същите правителства.